Избори 2022. Купуването и продаването на гласове са престъпление. Здравейте! Това е предаването на Фокус. Аз съм Красимир Калудов. Днес в ефира на нашата телевизия. Ще ви срещнем с български политически лидер, който смело заявява своята позиция, въпреки че тя му носи неприятности в личен или в политически план. Днес ни гостува господин Николай Малинов, председател на политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството. Здравейте, добре сте дошъл. Здравейте и на вас и на вашите зрители. А ще се опитам да ви представя доколкото успяхме да Съберем сведения за вас. Вие сте награден лично от а, руския президент Путин с роден дружба. Преди това сте награден лично от президента Медведев с медал Пушкин. Интересна подробност е това, че в, а, срещу вас в България се води дело за шпионаж в полза на Русия. А, това може би не всички наши зрители го знаят. А, знае се за вас, а и вие никога не сте го крил, че сте човек, който провежда често срещи с представители на висшето ръководство на Руската Федерация. И всичко това сте вие. <laughs> създава ли ви това проблеми или ви носи удобрение сред българските граждани? Най-важното е, че ми създава вътрешно удовлетворение, защото аз претендирам, че съм и аз и саратниците, с които заедно работиме, работим сме хора, които Последните 20-30 години, ако щете, братвата ни сече на едно и също място. И дори когато излязах от ареста, бях арестуван 2009 година заедно с още 16 представители на ръководството. По случая за шпионажа, за който вие казахте, веднага след който имах среща с Путин и бях награден. Съдята беше наказан от Държавния департамент. Бойко Борисов беше смумрен в САЩ, за това, че съм отишъл на среща с... Но ние винаги, и излизайки от ареста, пак казах, след като за това ще ме наказвате, наказвайте ме, наказвате ме, награждавате ме, аз ще правя едно и също това, което правя и се гордее, че нашата организация, организацията, която аз възглавявам, първа в света се е нарекла пред света и пред Бога Русофили, това е 2003 година, скоро правиме 20 години. И от там нататък това, което правиме, продължаваме да го правим в рамките на закона, в рамките на нашите възможности и сили. Добре, да споменеме срещите ви с висшето ръководство на Руската Федерация. Доколкото разбрах, само преди седмица сте имал среща с външния министр на Русия, господин Сергей Лавров. За какво си говорихте, ако не е тайна, партийна тайна? Ами вижте, тя срещата ни съвпадна с 12 септември, освен, че е моя рожден ден, което е случайно съвпадение, 12 септември по стар стил се празнува Александър Невски и бяхме 16 човека поканени на откриването на този паметник, говоря от цял свят и от висшата администрация а, руска и в общи линии, освен, че почерпи за рождение ми ден с шампанско господин Лавров, имахме едни 25-30 минути да си поговорим за нещата, които съм Коментирал в годините и с него, и с Путин, и преди това и с Медведев, да си свира часовника. Основният въпрос, който естествено му зададох, каква е неговата характеристика на съвременната обстановка, на съвременната ситуация. Тя беше изключително интересна, тъй като тя би се характеризирала с това, че в февруари месец едва 30% от Организация на Обединените нации. Така, подкрепи Русия и, и имаше едно гласуване осъждащо действията на Русия в Украина, а края на август месец подобна декларация, внесена от Украина, беше подкрепена едва от... обратно се обърнаха, само 30% подкрепиха Украина. Тоест в рамките на половин година подкрепата на Русия от една трета е възрастнала на две трети. Т.е. модела, който предлага Русия, традиционни ценности, силна държава, многополюсен свят, като альтернативен на еднополюсния свят, командван от едно място, от едно... един център Америка, в общи линии подкрепата му е спихнала на... с една трета. Това е показателното и в този смисъл. Го питах как оценя той ситуацията. Това, което ме впечатли и което няма как да го чуем нито по Russia Today, нито по CNN и е интересно да бъде чуто, е, че неговата характеристика е преди всичко се свежа до това, че партньорите на Запад, с които той се комуникира постоянно на най-високо ниво, са много притеснени какво ще следва след конфликта в Украина. Защото той дали ще продължи една, две или четири, пет години или какъвто и там период в общи линии на нагнетяване, взаимно <към> на този конфликт предстои, винаги ще има после и в това после ще има едно договаряне. Никой не очакваше от Запада, че две трети от света вече ще е на страната на Русия, тъй като Русия за тези 8 години успя да обърне Африка, Латинска Америка, Иран, Китай, Индия. И по този начин в цялото това противопоставяне по всички оси, медийно, финансово, търговско, каквито и да не ги изреждам всички други противопоставяния, по които се води на, на това противопоставяне между Истока и Запада, в един момент Русия с модела, който предлага на света различен от американския, се оказа с две трети подкрепа в рамките на земното кълбо и това нещо е основното като характеристика на ситуацията, че Запада е притеснен как ще се договаря след това при това съотношение на силите. Тя ще се договаря от позиция на слабия, а не от позиция на силния. А от позиция на слабия, какви са тия санкции, какви са тези ограничения, които налагаш. Ти налагаш ограничения на най-големия производител на енергетика в света, нали? най-големия. А, така да кажа, склад енергиен и съответно най-големия производител на стоки Китай и съответно изпадаш в губеща позиция. А, по време на този разговор с външния министр Сергей Лавров стана ли въпрос за България? Защото до, до момента това, което споделихте, засяга едни глобални процеси. Но а, все пак ние в момента сме в студиото в Бургас, интересуваме се от а, ставащото в България и предстоящото. Говорите ли се за България? До... Старая се да огранича разговорите си винаги до толкова, доколкото а, това засяга организациите, които аз ръководя. Нали? Национално движение Русофили и партията Русофили за възраждане на отечеството. Партията, макар че е един нов а, проект, ние вече имаме договор, подписан с Едина Русия, управляващата партия в Русия, договор за сътрудничество и в този смисъл ръководителя на Комисията за външна политика, който е там на дясната ръка на Лавров, сенатор Климов, чиято и книги издадохме тук, ние сме стари приятели. Спокойно ми каза Николай, слагай на билбордове, слагай на плакати, че е, е, в пъти по ефтин ток и газ можеш да обезпечиш и можете да обезпечите за България, ако това е необходимо. Но дори когато с Владимир Путин сме говорили за газа, аз съм го молил тази тема да не я коментираме, от една точка на това, че първо никой от българските чиновници не се е обърнал към мене да му бъда посредник. Те смятат, че сами могат да си решат въпросите, нека да ги решат, а не искана помощ не е помощ. И от друга страна, ние действително се занимаваме с най-важните въпроси. Един от основните ни е лозунги и позиция наша е, че проблема на България е геополитически, а не е економически и социален решавайки геополитическия проблем да имаме добри отношения и на изток и на запад, ние съответно можем да осигуриме и а, многомилиардни, десетки милиарди инвестиции от Китай и съответно пазар за нашите стоки на изток и съответно ефтини енергоресурси. Въпроса на България действително проблема е геополитически, но в нашите разговори съм се концентрирал винаги върху това как Русия би могла да придаде на нужната доза славяно българщина на България, това, което е било и по периода на Възраждането края на 19 век, говоря за повече кирлица, говоря за повече православие, говоря за повече традиционни ценности, за да може България в тази турбулентна обстановка с международна геополитическа да оцелее като България, като българи. Не просто вие да останете журналист, аз да остана политик, пожарникар, пожарникар и така нататък. Ние да останем в рамките на тази на държава, България, която ние се гордеем единствено и само от историко-културното си наследство. Според мен от друго какво да се гордеем. Бяхме съюзник с Съветския съюз, бяхме 28-ма страна, сега сме над 60-то място назад вече. Тоест за тези 30 години демокрация ние какво направихме? И на нас ни остава поне това да съхраниме, което са ни оставили нашите предци. Затова разговорът е ми винаги е бил насочен на там. Извинявам се, че толкова много говоря, нали? В основното, в идеологията, нашата идеология, православието и традиционните ценности, а не толкова в газа. Даже Путин в разговора беше казал, ама ваш ще ви заобиколят всички геополитически така трасета газови, аз казвам за газа с президента, с министър-председателя. За мен дайте да си говориме за за историко-културното, за идеологията, за важните неща в живота. Но, но вие сам споменавате, че бихте могъл да посредничите, макар че такава мълба не ви е била отправена, или не сте бил търсен за, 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 за такова посредничество, но ако един политически лидер български може да разговаря за това с външния министр на Русия, за доставките на природен газ и за цената. Това майче потвърждава думите ви, че ситуацията е по-скоро геополитически. Проблема не е економически, газа винаги за природния е повеч... газ в България. Газа винаги е повече, винаги. от времето на Брежнев и Тодор Живков, газа е повече политика, отколкото бизнес. Тук въпросът за политическата цена, която се плаща, за да получаваш ефтина енергетика а, е много сериозен въпрос. И действително това е въпрос на българските политици, който трябва да се реши. На, тази, на този етап, очитайки а, своето ниво на компетентност и нали, професионализъм, а, след, следейки въпроса, имам информация, че седем компании български са, или за доставки за България са подадени заявки. Те отговарят на съответните финансово-технически изисквания, но договори категорични Подписани няма, т.е. просто съм се информирал за ситуацията, защото в потвърждение на въпроса ви по-скоро защо Америка бие именно този, тази газова взаимозависимост с Русия. Защото газовата взаимозависимост създава от Европа един ясен и силен геополитически субект. Европа без ефтините суровини на Русия не може да има своето устойчиво развитие и нейните стоки не могат да бъдат конкурентни. В този смисъл Европа и България от това, че не другарува с Русия, е основния потърпевш. До предишните избори нашия основен лозунг беше България и Европа са по-силни заедно с Русия. На тези избори ние се явяваме с номер 29 русофили за възраждане на отечеството и аз имам честа да съм водач на листата в Бургас, вече не за първи път, нали? Така, доста неща ме свързват с Бургас, обичам Бургас. Ние казваме за България с Русия в сърцето. С но... това смятаме, че основният лозунг, с който ние така, тръгваме на, на тези. Добре, изделия. но днес точно в а, този момент а, някой българин да заяви, че е русофил. А, по-скоро разделя хората. Не знам дали ще се съгласите с мен. Вероятно, някакви хора са във възторг, силно любят това състояние, други пък силно го мразят. Срещате ли се с подобни изблици на любов и омраза по време на срещата с хората в България? Сега, когато обикаляте, не само сега, но конкретно сега по време на кампанията. Вижте, така както преди 1500 години образно казано, грубо казано, в България се е родила кирилицата, от България православието е, християнството е дошло на изток и е поело тези дебри до Владивосток, до Тихия океан. И ако ние мечтаем и ако аз персонално харесвам по някакъв начин проекта Европа, аз харесвам проекта Европа от Лисабон до Владивосток. Защото ако полуостров Европа го откъснеш от а, а, Русия, ако го откъснеш от Азия, не, ако не е Евразия, Европа и Азия, Европа не може да устои нито на натиска от Африка. Представете си, още 100-200 милиона в рамките на следващите 15-20 години бежанци от Африка и Европа е приключила. Ако тя не осигури своя тил чрез а, връзките с Русия и с, а, а, и с Китай, с Азия, с Индия в а, широкия. Смисъл. И в този смисъл света, да, в момента се разделя на фашисти и антифашисти. И за мен съвременните фашисти това са русофобите, а съвременните антифашисти сме ние русофилите. Така че разделяне, да, но разделянето е между фашисти и антифашисти. И а, ние трябва да си даваме ясна сметка, че когато приключи конфликта в Украина, а е, е определено Америка иска този конфликт да приключи до последния украински пехотинец в битка с. Русия предстои изграждане на един нов пояс по това, което сега се нарича Триморие. Нас не заблуждаваха, че това е само економически проект. През цялото време съм говорил и аз и моите съратници, че това не е само економически проект, това е геополитически проект. Идеята е да се противопостави нов юмрук срещу Русия, за да може да бъде спряно навлизането на енергийно, духовно, културно, економически. Азия и Русия в Европа, което е прави по-силно, за да може съответно да има битката и срещу Китай да, да бъде подготвена. Но това са ни на пръв поглед сложни геополитически процеси, но те предстоят да се изграждат. Тази железна завеса между изтока и запада е много важно къде ще минава. И тя ще е много висока и много широка, и се опасявам, че ще е по-широка и по-висока, отколкото беше по времето на социализма. Докато слушах всички тези отговори, ваши се замислих върху това, че българският политически компас толкова често сменя посоките си, макар че за историята 20, 30 или 40 години са пренебрежимо малък период, но българският политически компас сменя постоянно посоките си и българите, които го държат в ръцете си да, за да вървят на някъде, се загубват и се лутат. И остава с впечатление, че двете посоки, които показва българския политически компас, са само изток или запад. Някои хора, които ни гледат, ще кажат Николай Малинов не иска да сме на Запад, иска да заведе България на Изток. Вие какво ще отговорите на, на тези съмнения, които може би са оправдани или неоправдани? За съжаление, за нас все още предстои да изградим микрофона, с който говориме пред обществото, да е по-чуваем. По ние ясно и категорично казваме, че избора не е Изток или Запад, а и Изток и Запад. Възможно ли е? Възможно това? е, давам ви пример. Ние изгонихме 70 руски дипломат в България. В отговор на това Русия изгони само 6 човек и остана с протегната ръка. Тоест, ние доведохме отношенията си спрямо Русия до по-лошо ниво, отколкото е било дори по време на Втората световна война. Защото дори по време на Втората световна война българският цар казва, че а, винаги с Европа никога срещу Русия, той даже тогава казва Германия, не Европа. Аз малко, леко го а, префразирам. Ако България съществува, тя съществува а, като една трансмисия между изтока и запада. Ако условно запада го приемете а, като символ на прагматизма, изтока е символ на духовното. А без тази симфония между духовното и прагматичното, нито една цивилизация не може да съществува. А, социализма даде на хората, както казва Анжел Вагенштайн в момента, цитирам, Хляба, но им взе свободата и хората го изхвърлиха. Значи не може само хляба, както пише в Библията: ни хлябам, единм жив човек. Не може само хляба. Трябва и свободата. А ако ти си вземе свободата да контактуваш на изток и ти се каже, че контактуваш само на Запад, имаме това, което имаме национална катастрофа. Трета национална катастрофа. И Първата световна, и Втората световна война, печеливши от тях и е Америка. В момента от войната между Русия и Европа. И Америка ще направи всичко възможно, според мен, тази война да, да се разшири и да продължи колкото се може повече за да изтощава и, и Русия, и Европа като нейни конкуренти. А, а това безобразие, ние, ако сме достатъчно дълновидни, европейците и българите, ще го прекратиме и трябва да се постараем да бъдем отново тази трансмисия между Изтока и Запада. И винаги, когато българския народ и България успявал да изпълни тази своя мисия, е успявала. И от тук идва отговор още веднъж на първият въпрос. Защо когато си говоря с Путин, Лавров, Матвиенко или другите мои там познати и приятели в Русия, си говориме преди всичко за духовните, за дълбоките, за основните въпроси. Газа е един елемент, важен елемент, много важен елемент на взаимозависимост, от която взаимозависимост и Европа и Русия печелят Но Русия има своята альтернатива на изток, а ние нямаме своята альтернатива на ефтин газ от Русия. Европа, говоря, не само България. Така че ние провеждаме една, как да кажа, самоубийствена политика, карайки се с, с Русия. Защото да, ние можем да смениме Русия като доставчик, но какво значи диверсификация? Диверсификация означава да оставиш този доставчик и да изградиш нови. А в това, което влагат европейските конвенции, 6800 вече са санкциите срещу Русия, е недиверсификация, Това е унищожаване на връзките изток-запад, крадени от пътя на Куприната векове и заменянето им с нови връзки север-юг. Вие много правилно намекнахте, че компаса има няколко посоки. Естествено, за това завършвам отново с това и изток и запад. Въпросът изобщо не трябва да бъде поставен или изток или запад, ако искаме да изпълним мисията си като нация и народ, ако искаме да бъдем полезни и за себе си, но и пак ще подчертая, въпросът не е само в прагматичния поглед, тук има и нещо по-голямо. Балканджи, Йово, Бенковски, Левски, всичките наши порци, Нема те са тръгнали само за, за благоденствието на, на джоба си и на населението си. Освен благоденствието, има и нещо много по-голямо, има духовното. А духовното ни единство е това, което прави нашата сестра Русия важна за нас. Да си бългорофил означава да обичаш себе си и това няма нищо по-естествено. Да си русофил означава да, да обичаш своята цивилизационна сестра Русия, която ти е дала свободата, която е проляла кръвта си а, за тази това свобода. И ние тези а, корени трябва да ги знаеме, почитаме и уважаваме, ако искаме да бъдем добре и духовно, и а, материално. Интересно ми е, Ай, надявам се за част от а, нашите зрители, ако чисто хипотетично в Русия в някакъв момент след години се появи а, прозападно ориентирано управление, прозападно, каквото и да означава това според компаста, как ще се чувстват българските русофили тогава? Би ли било за тях това неприемливо или приемливо? Макар, че Знаете ли, това моя, е хипотеза. Моя дядо, дядо Петър, той е бил много голям приятел с партизанския командир Желю Димиревски. На стената му е доктор, дядо ми, на стената му винаги имало портрети на Александър II и на Сталин. За моя дядо, и той е бил воден на разстрели за един и за другия портрет, но като доктор, в края на крежа докторчето не са го застреляли. За него никога и за мен също и за българския русофил никога не е било толкова съществено, кого се избира Русия. Русия си е нейна работа дали ще се избере Александър II или ще се избере Сталин. Избора на Русия нека си бъде избор на Русия. Нашия избор да си бъде наш избор. Но ние казваме русофили за възраждане на Отечеството, смъкваме целият този пласт ляво, дясно, синьо, червено и отиваме към източника на българското възраждане. А българското възраждане без критичната маса славяно-българщина от Русия е невъзможно. На пръв поглед разговорът ни е много философски, а той е действителност много прагматичен. Русия е и мястото за нашите стоки. Това не означава, че това противоречи на Европа. Ние казваме, че това противопоставяне е противоестествено. Напротив, Русия и Европа трябва да са заедно и винаги когато са били заедно, са били геополитическа сила. И, и, и съответно и пазар за нашите стоки, и съответно на пазар за ефтини суровини, за да могат нашите стоки да бъдат конкурентни. И на изток, и на запад, и на север, и на юг. Простичко е. Простичко е. И с тези лозунги се явяваме а, на, а, на избор. И казваме, да, разлома е, е Русия и антирусия. Но с Русия ние сме по-силни. Осъм... И геополитическото решение е по-важно от всички друго социално-економически спорове, защото геополитическото решение да се отвориме и към изтока, и към запада, и да го дадеме като пример. Плюс това, Турция, Сърбия, Унгария това не е някаква мисъл която да звучи някак си странно от моите уста, нали, нали го виждате в наше съседство, как се случва? То може да бъде. Просто трябва политици, освен с лице, извинявам се за израза, и политици малко с дупе. Защото тази позиция трябва не само да я глаголиш, не само да казваш два дена преди избори, чия е Крим, а и след изборите да имаш дупето да го кажеш. Говоря за българския президент. Значи трябва да имаш дупе. Да, да се държиш русофилски, защото той е в интерес на България. Вас, като ви питат този въпрос, какво отговарят за Крим? Чека, какво отговарям? Естествено, че е руски. Чия е Крим? Ами, разбира се, че е руски, ама винаги е руски. И преди избори, и след избори, и в ареста, и след ареста, и преди ареста. До... С се, това се отличава. Освен де? на политическото поле, а, вие, вие, участвате, вие сте участвали в утвърждаването на медийни проекти, част е от медийната среда в България. А, мислите ли, че медийната среда в отечество любезно е изкривена. А, мислите ли, че м българските медии отразяваме конфликта между Русия и Украина обективно? Не говоря за всички гледни точки, защото това вече дразни хората. Дали отразяваме това, което е. И какво, ако позволите да допълня въпроса, какво не виждат, не чуват и не четат българските зрители, читатели, слушатели за този конфликт, за тази война? Ами, вижте, това, извинявам се, че ще кажа аз, нали, с което аз мога да бъда полезен а, за аудиторията и за вас, и че действително имам удоволствието, като човек завършил училище, университет и аспирантура в Киев, 14 години съм живял там, и моите колеги и приятели сега са на някакви ключови места в понеже съм международник по, по спорен император, иначе съм историк като магистратура, те са на някакви ключови позиции в, като като външнополитически чиновници в Русия. А, а сигурно и в Украина имате приятели. И в Украина имам, сте учили... и така малко в ги паза, макар че чуваме си, когато са особено извън Украина, м, нали, поддържаме връзки постоянни, а, и не се информирам просто от, така, както казах, нали, от CNN и от Russia Today, аз си информирам от хората, които действително с това се занимават. В този смисъл искам да ви кажа, че тя, тази, използва се термина хибридна война, тя върви по много направления. Това е медийното направление, това е търговското направление, това е чисто финансовото направление, защото имаме и там, фанк, виждате, в санкции и финансови. Нали? Това е чисто военния сблъсък, който е в Украина. И по всички тези направления има различно съотношение на силите и различни тези, контратези. И а, някои медии търсят да намерят средното ниво, други категорично, и това преобладава такива медии в България, не дават думата на такива като мен, които глаголят истината, според мен, от една действително а, национално отговорна и патриотична позиция, защото ти не можеш да си русофил без, без да си българофил. Ти не можеш да обичаш сестра си Русия, без да обичаш себе си. Това се опитвам през цялото време да, да кажа и в този смисъл, да, а, думата на русофилите е заглушена. Но... Ние правиме много мероприятия, хубави мероприятия, постоянно ни потискат, постоянно ни мачкат. Его, ще ви дам пример на 9 септември, беше финала на един от нашите конкурси. Не се гласи, той що не гасне. Обикновено имаме 950 финалиста, тази година бяха 250. Децата, учителите, ръководителите на читалища и други от наши местни организатори твърдат, че са натискани да не, да не участват в този наш конкурс. Обикновено участват 34-5 участника, тази година са 12500. Така че натиска продължава по всички направления, включително и в медийното направление. Аз не мога да кажа, че имаме здравословна медийна среда в България и, може, и могат да бъдат чути и двете гледни точки, с изключение на ето такива разговори, за които съм благодарен. Те са съдържателни, изчерпателни, големи, на които човек може да, и да, да каже тезата си. Ето, примерно това, което в началото казах а, и би го повторил. Искам характеристика от Лавров на съвременната обстановка, която и казва, най-сложното предстои, защото Запада не знае как да се договаря с нас, а не знае как да се договаря, защото винаги ще има после, а това после се оказва, че 74% от хората в света подкрепят държавите, подкрепят модела на Русия. С традиционни ценности, многополюсен свят и силна държава, а не еднополюсния свят, където американците решават какво да се случва. И ни налага джендърната политика, унисекс, туалетните и всичко това, което мултикултурализма унищожава културно, духовно, исторически и прагматически Европа. Щях да ви попитам, какво всъщност вие българските росфили предлагате на българите, щом искате доверието им на тези избори, но вие до тук го обяснихте. Предлагаме нов не предлагате, на обстановката. Но не предлагате компаса политическия да сочи само в една посока. Това е малумие. Извинявам се, че <laughs> да, така но... се изразявам. А, пак казвам, изобщо мисията на българския народ е да бъде трансмисия между изтока и запада. Ние сме взели християнството от запада и сме го занесли на изток. Ние сме направили тук кирилицата и благодарение на християнството и кирилицата цялата тази територия на Русия е християнизирана и цивилизована. И това всичко идва от нас. Ние взимаме факела от Римската империя и го пренасяме на следващите 15-16 хиляди километра на изток. По-малко, малко. Разбирате ли? А, това е нашата мисия. И ако ние не изпълняваме нашата мисия да сме трансмисия и да намериме тази симфония, тази хармония между прагматичното и духовното, какъв е смисъла на Създателя да ни държи на, на, тази, на, на тази земя. Значи, ние сме длъжни да продължиме да глаголиме истината, да я говориме, да я разпространяваме, да я обясняваме. Сега, това, че за да говориш и да разпространяваш истината, се изисква определена на степен смелост, определена степен интелигентност. Да, така е. И, и все пак се обръщаме към българската интелигентност и към а, българската смелост, към българския патриотизъм който иска да запази славяно-българщината като доминанта в българското общество, за да може българският народ да изпълни своята мисия. И двамата с вас сме били, се оказва, освен че сме набори, сме служили в школата за запасни офицери в Плевен. От военна гледна точка надявате ли се да свърши конфликта по-скоро, чисто човешки план? Ами вижте... А... Или войната, аз я наричам война. Да, а, тази война тя е от 8 години. М -м. Това е конфликта, заради който аз след 27 години в БКП и след това в БСП напуснах тази партия. Бях издател и на Дума. Между другото там излизаше и Мон Дипломатик, и Расийска е газета, тази симфония, за която ви говоря. А с живота си винаги съм демонстрирал именно, че избора трябва да е и изток, и запад. И го показвам как може да се случи. То действително може да се случва. Естествено, това е един кошмарен сън, който трябва част по-скоро да приключи. Русия води военна операция, както е по терминологията на Организация на Обединените нации, а не война. Широкомаштабната война изисква многократно повече войски да бъдат пуснати, многократно повече въоръжения да бъдат привлечени, но и приключването на тази война би била много по-сложно. Защото ние наблюдаваме как гъста продължава да минава през Украина за Европа по едната тръбва, но минава. Ние наблюдаваме как а, а, руска стомана идва в българските заводи за боеприпаси и те после през Полша се връщат на Украина. И всички тези процеси, които ние наблюдаваме, и други факти могат да извада и от нефтената промишленост, колко от нафтата, която отива а, в Украина, укра... украинска страна е с происход руски нефт. Всичко това показва, че там действително тече една военна операция, а не широкомасштабна война. А, така, че е, войната операция може да бъде прекратена във всеки един момент, в който е, Америка ще тракне с пръста на украинците. Седнете и се договорете. Но това не е в техен интерес. В техен интерес е война до последния украинец. А, а Русия не иска тази война, но е принудена. Защото Русия обърна геополитическите нагласи за 8 години, когато започна войната, Русия не беше осигурила Саудитска Арабия, Китай, Индия, Иран, Турция и много други военно-стратегически, политически и геополитически съюзници, които сега и дават това надмощие в целия фронт на войната, защото войната в широкия смисъл на думата, информационната, търговската, финансовата, чисто военно-техническата, тогава това вече цялото е война. А чисто операцията на Украина, тя е една квинтесенция на този сблъсък, на тази война между изтока и запада, между Русия и НАТО. И за съжаление, нас ни готват за следващата антирусия по устът на Триморието. Всичките ти от Прибалтика, през Полша до нас. И ние тук трябва да имаме съответния разум и да кажем, не бива да се допускат чужди войски в България, трябва да се излезе от НАТО, НАТО е вредно за България. Нато Вредина на, на България. Категорично трябва да се предоговорят нашите на условия за членство в Европа или да се напусне Европа. Защото в Европа, в момента най-малко начина по който влизат а, тези фондове, които ушким ни помагат. Вие виждате, че те са в основата на корупцията в българската а, власт. Има много неща, които трябва да се предоговорят и да се пренаредат, а всичко това зависи действително от този избор. И изток и запад. А той е възможен единствено и само, когато сме с Русия. Добре, според анализатори, 80% от качеството на живот в една страна е обвързано с геополитически процеси, т.е. с процеси, които са извън тази страна. Така ли е за България? Да, да, казах го и, и на примера с Газа, и например, в всички, всички останали неща, които се случват в економиката, в търговията и в, и в медиите. Само по този начин ние можем да имаме тази степен на свобода, тази степен на економическа сила и независимост и суверенитет, които са в основата на това да я има държавата, защото Оне все пак е обединение на суверенни държави. А все повече политици виждаме, които казват, не, не, ние нямаме нищо против да си даваме суверенитета а, на Запад, на Америка или на Брюксел. И като си дадеш решение, суверенитета и решенията се взимат на друго място, дали достатъчно добре знаят американските и европейските чиновници какво е необходимо на България? Защо спираме китайските инвестиции? Защо спираме ефтината руска газ? Стана дума за диверсификацията. Естествено, затова казвам, че Едно от основните неща, които излизаме на тези избори и казваме, основният проблем на България е геополитически, а не социално-економически. Социално-економическите въпроси се решават чрез правилния геополитически избор за броени часове. Добре, на 2 октомври явно ние българите ще правим освен избор за местни законодатели, за бъдещо правителство, за състав на Народното събрание. Ще правим явно и геополитически избор. Вие сте водач на листата в Бургас на русофили за възраждане на отечеството. Казахте какво ви свързва с Бургас. Съсна. Вие сте пленник на любовта. <съсъсна> <съсна> <съсна> Бургаски зеците. Бургаски Вашето обращение е към бургаските избиратели какво е? Моето обращение е носете България в сърцето си, носете Бургас в сърцето си. България и Бургас могат да се развиват единствено и само при един правилен избор, геополитически избор. Гласувайте освен със сърце и с глава. Търсете тези кандидати, които са последователни, честни, открити към вас и към а, своите саратници, приятели, пък дори опоненти и врагове, ако щете. И тогава ще получите а, такъв парламент и такива законодатели и такова правителство, които действително реално да решават вашите проблеми. Просто отворете очите си. Споменахте да се гласува сърце и с разум, но с какъв номер да го направя за вас? <сък> 29. 29 за Рософили за възраждане на Отечеството. Благодаря ви. Гост в нашето предаване беше председателя на политическа партия Рософили за възраждане на отечеството, господин Николай Малинов. Благодаря ви. Благодаря. Парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове са престъпление.